Здравейте, ютубъри! Аз съм Dangersuite и играем Minecraft и това ще бъде едно оцеляване, което ще го кръстим Intel Survival. Или Intel... не знам, ще реша по-късно. Добре, пуснал съм си бонус 6, нямам никакви команди, нямам разрешени команди, от сега казвам. Ето така, чупим. И селище! Първи епизод селище. Ще го кръстим. И аз мисля да направим в селището моята къща. Ето така ще го оформя. Идеално ще стане. И има ли вилджери? Като гледам... има. Като чувам... доста голямо селище. И сега как ще се качи? Ето така. Ето. Ето така. Те пак как не парат всеки ден да... Им се не знам. 4 емералда. Това хора ли са? Какво ли са? Добре. Първото нещо, което ще направим, аз си мисля, тук да свържем къщите. Това ще бъде умно решение. Ето тези две къщи като начало са супер. После ще свържа цялото селище. Добре. И нещо глупо направих. Знам, че парят, ама... малко така. Добре, ще събера малко пръст. Защо? Добре, батиновското... овце! Овце. Това е хубаво. Ще се възползвам, ще си направя легло. За да може да се сехна тука. Сива вълна. И няма още да влизам в мините, защото не се знае какво може да видя там и да умра набързо. Добре, събрахме 3 вълна. Добре, да свържем къщите, които аз желая. Добре, аз отидох за едно място, намерих овце и забравих да направя другото нещо, което аз... тук има овце. Добре. Хубаво, че има поне овце, който ще използвам. Имаме и моркови, да се нахраня. Опа. Значи кърешката работа си днес е голяма кърешкина. Наядох се. И ето тук. Ето го, измислих го. Това мисля, че няма да ни е нужно сега. Ето тук тази къща. Така. Добре, тук няма ли някъде някое крафтинг тейбълче, че не ми се прави да хъба дърво. Поне ще се наям. Little bit laggy. Лаги. Гадничко. Лагва. Ти кръщината. Чувам
зомбита. Което не ми харесва. Значи много ме дразнат тези вилиджери. Ох! Бамо и къщината. Бамо. Значи, горе-долу съм го измислил. Какво ще бъде. Така целите дърва. Правя един workbench. Реши се. Правя една дървена кирка. Абе, ще ги убиете тъпи вилиджери накрая. Добре, какво стана? Не, тук не мога да измисля правилно. Те не се мираха, много ме дразни да не ги убият накрая и... Добре, не мога да си направя това, което мисля. Сега да видя как се правиш само. Мисля, че се правеше така и така. Да. Правилно мисля, значи. О, ще убия накрая един... И така. И на тази страна също. Така. Още малко. Оу! Точно. Добре. Добре. Значи ето го така. Ето така правя. Ето, това е. И тук също ще направя. Ето така. Слагам това така. Ето. Като първо двете къщи са свързани. Ще отида малко за дърва. Но ми е интересно откъде се чува зомби. Това е интересно. Виждам, че имаме лава, което ще е полезно. Защото ще можем да... И изтъмнява се. Лошо. И така. Казах, защото точно до нас започна да вали дъжд и започна много силно да се чува. Трябва да убия бързо една овца, че не съм взел явно едно лоу. Добре, вече имам достатъчно. Добре, защо на мен ми се стори, че вече започва да се стъмнява? И... Добре, Опа. Правя си едно легло.
Само от малко го обърках. И ето слагаме леглото. Ето вече е нощ. Но ще направя едни слабове. Ето слабо. Добре, така. Добре, така. И лягаме. И ще сложа тук един waypoint, че това ми е думът. Опа. Home. Ето. Добре, видях зомбита. А това не ми харесва, за това ще си направя един меч. Дами и господа. Елате ми се, елате. Добре, къде сте? Ето там. Да по-бедно един селени, бе. И да му се не знае на зверските зомбита. Къде сте? Елате, бе. Добре, сега започвам ги търса. Чувам голямо зомби. И започвам да се чудя къде е. Я си... Да си вземем малко жито. Мрете, мрете. Добре. Добре, къде сте, бе? Някъде по дърветата сте сигурно. Ама точно къде е въпрос? Един мерал 4000 детето. Ще убия няколко крави. Че трябва да имам нещо. Но ми се стори, но там имаше ендермен май. След малко ще разбера, ако... Ако започнем да чувам някакво телепортиране. Мисля, че чух. Добре, и мен започват да дразнят тея. Дразнат ме тези селени. Селендърска им работа. Но ми е интересно пък как е влезъл това тук. Добре.
Продължавам. Оф. Меча, за какво го използвам? За фармене. И сега малко посадиме. Ето. Имаме моркови вече. Доста добър. Мисля, че чух Ендермен. Странно, но... То не е странно, но... Ето, така ще си направя да имам път. До кладенчето. Добре, къде е това тъпо зомби, бе? Ела ми бе зомби, бе. Ела се би като мъже, бе. И съмнявам, че сте мъже, бе. Или ще мреш, или какво ще правиш вече, аз не знам. С какво се премаваш овца, да. С това. Добре. Добре, и тук ще ги развъждам. И къде ми отиде това, бе? Вратката ми къде изчезна? Не. Добре. Дубъл едно. Провал! Добре, тя до къщата си направя нещо. Вече започнах я да бъркам страните. What the fuck is going here? Сега. Така. И направихме портичка. Взема това. Добре. Ох, какъв гръм. Добре, ще се опитам всичките овце наведнъж да ги привлеча към мене. Овце. Тя пък ударена от гръм стана. Добре, сега. Тая не ще. Така. Айде, качвайте се, бе. Тъпи ли сте, какви ли сте? Елате тук, айде. Елате. Виж, бе. Добре, за какво не мога да ги привлечете тъпи овце? Качайте, така. Колко било лесно. И след това тук го затварям. Няма влизате.
Тук само на мен ми е позволено. Добре, ще взема още малко заради развода. Защото ще е хубаво да имам още овце и така. Топ, топ. И чувството на живота. О, ти си сиво! Яко. Добре. Отида да си оставя в честа тези работи, които съм събрал. Честа, който аз взех от началото. И... О! Ето това е. За какво сложих аз не знам. И тук слагам безполезни работи, някакви букуци. Факълта ще я взема. И оградката ще я сложа някъде. Ти и ти. Опа. Може би ще отида сега до мината. Не, може би отивам. Е така, тук ще добавим няколко, малко надълбоко. Ми трябват малко камъни да си направя печка. И така. Но като гледам, май пак се стъмва. И зомбитата ще идват. Я си ходя в къщата първо. И да поспа. И мисля като... Ай, спивай. И мисля, след като взема малко колото, направя печката и опеча мръвката, да кажа чао. Не, още не. Тъпи виледжери, тъпи. Тук малко да осветиме. Идеалното място си направя мина. Както върват нещата, скоро време ще сменям версията на света и ще стане 1.8, защото гледам, че тя ще излиза вече. Излезе на снапшота и то двата. 14W... Седно. Знаете си, кое имам предвид. И ще взема да сменя версията. Ще сложа Race Minimap. На нея само малко трябва да почакам тогава. Докато излезне и на 1.8 Race Minimap, да го сложи. Но можем да играем. И какво беше това? Защо такива страшни звуци се чуха? Седно. Ама също мога да... Видяхте ли овцата как се беше бъбна? Бъбна с овца. О, да. Добре. Доста напредък. Намерихме си селище още в първи епизод. И това е много хубаво, защото ще имаме къде да живееме. И така, доста продължително време. Аз така мисля да направя. Печка. Ето така. И аз взема дърво. Ми се опече мървката. Ето, тази хубава говежда пръжова. О, да, вкусна си. Перфектна си. Добре, но не дразни те виледжери. Просто толкова са дразнищи. Но интересно, това нов бък ли е или пък... Ма не. Точно, че тук си е нормално. Тук е... Ето виждате, тези двете са разменени. Това е тъпо.
Топа кога ги изяйте, бе. А това... И ще взема вратата да я изгоря. Тенче не ми е нужна. Защо не става ли? Само топло. Но това. Така като се прави. Добре, то едно дърво само ще постигне. Не може да се прави печен картоф. Не може. Седно. Добре, дами и господа, епизодът беше кратък, не защото не ми се снима повече, а защото доста напреднахме за този един епизод. И това е доста хубаво и за мене, защото то всъщност е хубаво за мене, защото ще мога да правя други неща в другите епизоди, а не да стоя тук и да нищо да не правя, да бездействам, опитвайки се да се развия. То за това аз си мисля, че доста добре се справихме този епизод. И това мисля да е. Чао!